В НП внимателно разгледаха и картите, и това, което им обясних не само за газовия хъб, но и за възобновяването, вариантите, ако минава действително и решат през Турция, да се възобнови трасето на Набуко-Ест, което е абсолютно възможно. Сега Дейвид Камерън ме беше поканил в неговата резиденция да поговорим по тези теми. На него също съм ги разяснил. Така че се надявам до вечера да имаме и по-конкретни решения. Даже картите с газовите коридори, канцлера Меркел си ги носи със себе си и ги показва на всички, които знаят какъв всъщност голям проблем има пред нас. И не само по този газов коридор, и по другите арбитражи. Още две думи за среща с господин Камерън. Стана ли въпрос за мигрантската политика? Не. Единственото, което сме говорили, беше по негова покана, да ме поздрави за победата, да умножиме усилията си до сега, както са били в борбата и по линия на контратероризма, и по линия на газовата и енергийна независимост, инвестициите. Просто един така доста партньорски разговор и акт на внимание, ако щете. Приемат ли вашите партньори в НП като реалистична идеята ви за газов възел в България? В момента мога да кажа само, че всички много сериозно гледат на проблема в България, включително и англичаните, които са, да се вика, най-консервативни в тази посока. Разбират, че България е поставена в много неизгодна ситуация. И от една страна енергийна зависимост, най-скъпа цена на газа, в същото време арбитражи за стотици милиони и в същото време заложник на, какво да кажа, господин Стойнев е предоставил всичките тези преговори, всичко това, което в момента виждате на масата, от канцлера до премиера на Великобритания, от Юнкер до Туск. Това е 1 година и половина проспано време по Южен поток. Всички тези детайли може отдавна, а не сега, когато вече обявиха, че ще го спират. За съжаление, само 20 дена съм премиер. Всичко това трябваше да бъде решено. И щеше да бъде решено, ако не ни бяха свалили по този тогава брутален начин. Съгласен ли сте с тезата на Доналд Туск, че Русия е с политически проблеми? За нас Русия векове наред е била приятел. Не мога да се съглася с такива крайни оценки, когато касае една държава като Русия. Ние сме видяли и много добро от нея с нашето освобождение, преди всичко. Много руски войници са загинали за нашата свобода. Ако има в момента президент или премиер в Русия, който по една или друга причина с действията си в Украйна, в Крим е създал напрежение в Европа, това не може да се говори за него, а не за Русия като държава. Руският народ, руската култура са били и много след мене ще бъдат изключително близки на българския народ. Има обаче съгласие за нови санкции, които явно са били подкрепени от България. Става дума за Крим и Севастополь. Според вас Аз мисля, че нови санкции няма да има, но няма да отпаднат и старите. Поне до следващия юни, поне така чувам от настроението. Но това са неща, които се решават от съвета. Не бих могъл аз да говоря от името на всички. Факт е, че до вечера ще бъдат поставени. Обмисляте ли вариант България да участва в бъдещия инвестиционен фонд с допълнителни пари? Със свои пари в капитала на фонда? Да, разбира се, и това трябва да са тези, които не сме могли да усвоиме. Те така или иначе по програма се полагат на България, с тях ще кандидатстваме. И някаква конкретна сума, процент, вече обмислили ли сте или първо ще се... Първо да видим с колко ще се справиме, да можем да си доусвоиме. Нашата амбициозна задача е поне 85% да усвоиме сега от този програмен период. И това, което Томислав Дончев ме увери, е, че най-много загубим по 100-200 милиона от сегашната и от следващата година, което е нищо на фона на милиардите, които се очертаха. Все пак не забравяйте, че ни пустаха програмите и работиме много активно. А съгласни ли сте с предложението на Юнкер страните, които участват в пари в фонда?
Смисъл ние да увеличиме дълга си, за да участваме в пакта. Може да се получи такъв ефект. Съгласен ли сте това, ако други страни членки го направят? Все пак плана Юнкер не се противопоставя на Лисабонския договор и Мастрихтските критерии. И ние затова сме взели решение тази година да сме около 3% и до година да си го свалиме на 2,5% дефицит. Аз съм убеден, че харченето и предлагането трябва да върват заедно. В смисъл да има мярка. В същото време съм за, и то точно това решава плана Юнкер, по-рискови проекти. Да речем една магистрала Черно море, между Бургас и Варна. Тя не може да бъде гарантирана, че броя на автомобилите, които минават, ще я изплатят. Именно с този план Юнкер, с този рисков, а рискаше примерно 30, 40, 50 милиона евро. Този план може да го покрие. Но в същото време една така магистрала ще даде огромен тласък на туризма по Черноморието. Или да речеме Русе-Велико Търново. Трафика няма да задоволи един частен инвеститор. Но ако има гаранционен фонд, който да го подпре, това ще стане. И може да стане. И съм убеден, че веднага ще има тласък в икономиката и в инвестициите. Така че има шанс, има бъдеще. Разглеждахме го сега по-подробно. Въпросът е, повтарям, и вниманието, което има към България в момента, че всички се радват, за което благодаря и на нашите коалиционни партньори, че България има стабилно правителство и жестовете, които показват, нали, за да ни видят да се вика, са категорични по въпроса. Така че всички българи да се мобилизираме и да се опитаме да си спасиме и фондовете, и държавата, и да си възобновиме системите.